Изход. Ето имената на синовете Израилеви, които влязоха в Египет с Яков, баща им. Влязоха всеки с цялата своя челед. Рувим, Симеон, Леви и Юда. Исахар, Завулон и Вениамин. Дан и Нефталим, Гад и Есир. А всички произлезли от числата Якови, бяха 75 души. Йосиф пък вече беше в Египет. И умра Йосиф и всичките му братя и целият им род, и синовете Израилеви се разплодиха, им намножиха, нараснаха и се усилиха извънредно, тъй че оная земя се напълни с тях. И възцари се в Египет нов цар, който не знаеше Йосифа, и рече на народа си: ето, родът на синовете Израилеви е многоброен и по-силен от нас. Да измъдруваме нещо против тях, за да не се размножават. Инак, кога се случи война, ще се съединят те и с нашите неприятели, ще се въоръжат против нас и ще излязат из нашата земя. И поставиха над тях надзорници на работите, за да ги изнорява с тежки работи, и ги съградиха на фараона градове за припаси – Питом и Раамсес, и Он, Сиреч и Леопол. Но колкото повече ги изноряваха, толкова повече те се размножаваха и толкова повече нарастваха, тъй че египтяните се страхуваха от Израилевите синове. И затова египтяни с жестоко скараха Израилевите синове да работят и правяха живота им горчив с тежката работа над глина и тухли и всяка полска работа, всяка работа, на която ги караха с жестокост. Египетският цар заповяда на бабите, които бабуваха на еврейки и от които едната се казваше Шифра, а другата Фуа. И им рече: кога бабувате на еврейки, гледайте при раждането, ако е момче, убивайте го, ако е момиче, нека живее. Но бабите се бояха от Бога и не правеха тъй, както им поръчваше египетският цар, и оставяха момчетата живи. Тогава египетският цар повика бабите и им рече: защо тъй правите, че оставяте момчетата живи? Бабите отговориха на фараона: еврейските жени не са като египетските, те са здрави, и преди още да отиде бабата при тях, те раждат. Поради това Бог даваше добро на бабите, а народът се множеше и твърде се усилваше. И понеже бабите се бояха от Бога, той правеше да преуспяват домовете им. Тогава фараонът заповяда на целия си народ, като каза: всяко новородено у евреите момче хвърляте в реката, а всяко момиче оставяйте живо.